всички хора, аз съм Винили Диджей, а това е Алекс the Great. Госта. Днес сме подготвили нещо. Правим Пингас Нюс и да, това е зад колисите. На първи епизод, който се казва Бълък. Спомня си първи епизод, който се казваше Бълък. Като става за работа. Онзи Бълък. Този път усъвършенствахме нещата. Вече имаме много по-голям бюджет и може да правим каквото си искаме. И това също може да правим. Дами и господа, представям ви на Диджей. Здравейте, бичове! Аз съм Винили Диджей, най-великият водещ в целия YouTube. Аллах, Вау, окей. Днес, дами и господа, това е Пингас Нюс. къде съм? Що съм в униформа, къде бъде Не ми пука. Сега, днешните новини са има криза. И трябва да питаме хората навън. Какво става? Ето нашия репортер на мястото. Алекс the Great. Здравейте, съжалявам, че нямаме видеокамера, но на мен лично не ми пука. Както виждате, Извинете, нямаме видеоматериал, иначе ще се покажа някъде тук. някъде в пространството. Добре. Да. Сега, както в момента е много бърно времето, не чуват нищо, защото аз съм всъщност вътре в сграда. Много е наистина много опасно. Ветровете духат дървета. Духат неща, които са... Не, този смисъл, Винили Диджей. Смисъла, че просто всичко е издухано. Да, и аз не ме две прекратяваме възстава. Така, следващия... този път имаме видеоматериал в колкото има недостиг на мляко заради един човек. Нека видим кой е той. Намираме се на мястото, където има недостиг на мляко. Господине, кажете. Господине, така, питаме ви. Защо има недостиг на мляко? Какво става? Тъй като множество крави са били изядени, както виждате, това са последните две бутилки мляко тук в целия регион. Много хубаво мляко, признание, но това мляко се очиства много бързо, като виждате. Това е един хубав, а това е непастеризирано. Тук, както виждате, съжалявам за израза. Но, тъй като кравите са само мъже, съжалявам за израза пак. Както виждате, ето това е непастеризирано много просто мляко. Тук, така. И сега, прибавяме последната съставка. Ей, виждате тук. Това са много малко глупости. Пак съжалявам за израза. Махни бе, мама! Благодаря! Съжалявам. И тук сипваме малко, тук колкото не да сич. И така. И ето така се прави закуска. Да, както виждате, млякото вече, аз изхъбих половината мляко. Извинете на всички, които използват много мляко в живота си, но всички имаме нужда от калци! Всички имаме нужда от калци! Добре, благодаря ви. Това беше от студиото от... Аллах акбар! Това беше от мястото, където има недостиг на мляко, сега обратно към студиото. Ето това е каквото се случи с млякото. Вече разбрахме. Следващата тема. Джихадисти заплашиха да разрушат студиото ни. Ето повече в следващия репортаж. Става тук е. Де да знам, какво питаш ме? Разпитваме един джихадист. Успяхме да го попитаме, реши да остане с нас. Много ми е от негова страна. Първи въпрос, как се казвате? Таган Манджан. Той сега е Тиган и Манджа. Интересна фамилия и име. Втори въпрос, каква ще е съдбата на България и на нашото студио? Интересно. За жалост, не знам какво каза. Много сме тъп. И последен въпрос. Какво планирате да правите след като приключим с този репортаж?
Отговаря. Добре. Какво мислите за руснаците? Добре, значи мразите руснаците. Добре, но съжаляваме, че подигнахме тази тема. Благодарим много и това беше джихадиста Тиган Манджан. Писте да гледате телевизия. Писте да гледате тези мазни дебели машини. Дайте ли? Знам вашето решение, знам какво ще желаете. Имате един малко да мъкнете за нея на този. Господин Мутра, кажете ми, вие защо вдигате цените на алкохола? Ами, моя проста причина. Защото си тъп. Моля ви, искаме да не питаме, Коста, защо го направите това нещо? Оставете ме намира. Хората трябва да се напиват по-скъпо, така ли? Ами ако се налага, да. Но без такива простаци даже ще се налага, ще стинят заради простаци като вас. Вие гангстери ли сте? Вие виждате ме като почтен човек. С много никли там горе. Ей там на луната ще ни изключи. Така от майката. Добре. Кажете, вие откъде взехте тези пари? Нелегално печатни ли са? Извинете. Прани пари ли са? Кажете. Не са прани пари, това са почтени, честни пари, част от заплатата ми. Не знам защо си мислите, че аз съм някакъв гангстер или нещо такова. Не знам какъв е проблема на вас, проклети медии. Моля, оставете ме на мира. Това ли беше вашия коментар? Да, това ще е моя коментар, сега му оставете на мира. Добре, благодаря. Не питайте каква организация. Стига завърно! Не бъде! Вау, ето! Виж го. Ето ти заплатата. Писте да гледате телевизия. Малко му.